Знаете ли, че щяха ме обесят? Не. Да, с кабела на микрофона. Кога се случи това? Тогава, 94-та ли беше? А защо щяха да го направят? Ами защото аз за такива, дето си мислеха, че могат да пеят, бях сложил едно микрофонче от 16 лева и 3 метра кабел. С един купон, който вкарах в 15 метров кабел. И ако може човека да пее, го оставям. Ако не може да пее, го изключвам. Дойдоха, имаше човек, който искаше да пее. Аз знам, че той не може да пее. И викаме, ти не можеш да пееш. Аз някой си позволях така да се държа по-рязко, за да го откажа. Той ка, да бе, дай тук да пея. И аз като го видях, че не може да пее, го изключих. Отиде до една маса и една от мацките много така неблагоразумно се наведи и му показа, че му е изключен микрофона. И той дойде и ми метна тук. Аз едва успях да хвана